Добър ден, уважаеми зрители, продължава. Жечо Станков е тук при мен вече, кандидат за народен представител от ГЕРБ СДС. Здравейте, добре дошли, господин Станков. Здравейте, добре заварил. И вас ще попитам как ви изглежда кампанията, усещате ли умора, очаквана ли беше тази кампания или нещо ви изненада в нея? Не, в никакъв случай не мога да кажа, че има умора. Винаги съм бил на мнение, че добрия политик няма как да е само 30 дни между хората по време на предизборната кампания. Аз лично в община Бургас и в област Бургас, всеки понеделник, без значение дали сме в кампания или има заседание на Народното събрание, правя приемните си дни между хората, забивайки едно знаменце в паркове, градинки, по улицата и се срещам непрестанно с хората, за да чуя тяхните проблеми, да намеря решение, естествено. Кампанията ще мине. Ще мине и 9 юни сега, неделя. И ще дойде време за разговори за мнозинство. Какви са нагласите на ГЕРБ СДС по отношение на доскорошните си партньори в сглобката ППДБ? Да очакваме ли нов цикъл от разговори за мнозинство с тях? Преди всичко, може би, трябва да кажем на вашите зрители, че в новата история на България последните 3 години се вижда, че е най-голямата политическа криза. Ама вие бяхте част от нея. Да не го забравяме това. Вие подкрепяхте това правителство и бяхте част от това правителство. Не се съгласявам с вас, защото имахме много служебни кабинети също така. Поради липсата на политическо лидерство, поради големия брой служебни кабинети, поради омразата, която се всяваше директно спрямо нас, поради настройването на обществото едно срещу друго, се стигна до там, че хората се отвратиха все повече и повече от политиката, настроиха се политическите ядра на партиите, тези, които постоянно гласуват за тях един срещу друг, настроиха се институциите един срещу друг и цялата тази цена я плащаме в момента както политиците, така и българското общество, защото икономиката спря да се развива, евросредствата не се освояват. Постоянно се обясняват мантри, че колкото повече държавата кредити тегли, толкова по-добре ще живее обществото, което противоречи на всички икономически и финансови принципи. В момента трябва, излизайки от тези избори, лидерите да седнат на масата и да се вземе ясно решение, че първата политическа сила трябва да излъчи премиер, трябва да се тежестта на министрите, които трябва да бъдат политически лица и които трябва да носят своята отговорност, трябва да е в съответствие с тежестта на изборите, които хората са ни дали като проценти. И не на последно място да се говори за 4 годишен мандат, който да е ясно, че хората ще имат спокойствие, ще върнем нормалността в държавата, ще има предвидимост и всичко ще се дойде на мястото, защото това е бъдещето на България. Вие казвате политически кабинет. Означава ли това, че изобщо изключвате варианта, който чуваме пък от други формации за експертен кабинет? С експерти, не с политици. Например, БСП лансират една такава визия. Станахме свидетели в последно време именно на различен тип кабинети, които бягаха от политическото говорене. Какво видяхме? Хора, които обявяват себе си за експерти, които в крайна сметка не носят никаква отговорност. Както пред Народното събрание, така и пред обществото. Нямаме нужда повече от такива експерименти, защото видяхме, че последните години държавата се управлява на практиката проба-грешка. Нямаме нужда от това. Имаме нужда от лица, които носят своята отговорност. Знаете, в политическа партия ГЕРБ имаме изключително много експерти във всяка една сфера и още повече нашия лидер не допуска грешки. Някой, който допуска грешка, веднага бива отстраняван и на негово място застава следващия, който трябва да продължи да взима решения в полза на хората. Връщам ви пак на моя въпрос, да ми отговорите с ППДБ как ще действате след изборите. Ще разговаряте ли с тях? Вратата отворена ли е все още за разговори? Винаги сме били политическа сила, която гради мостове, а не ги руши. Имаме ясна политическа програма, както на национално ниво, така и регионална. Естествено, задавате им въпрос, който е свързан с решение, което нашата изпълнителна комисия и нашия лидер Борисов ще вземат. Но аз съм на мнение, че с политическите сили, с които имаме еднакви ценности, еднаква насоченост, с всички ще започнем преговори. Вашия лидер Борисов ли ще бъде министър-председател на един политически кабинет с мандата на ГЕРБ, СДС? Защо не? Аз мисля, че той е един от лицата, който на първо място е вече с огромен опит, разпознаваем в Европа. Видяхте, Урсула фон дер Лайн дойде на крака в България. Манфред Вебер, лидера на Европейската народна партия. ГЕРБ е част от семейството на Европейската народна партия. Има обаче и други партии, които са част от това семейство. Да сте видяли за тях да са дошли тези хора. Тоест това за вас е някакъв знак, че... Това трябва за всички да е знак. Коя е най-голямата политическа сила, на кой вярват в Европа, кой може да управлява държавата така, че
да не се налага да оставим всичките държавни проекти на трупчета, от които зависи бъдещето не само на страната, но и на хората. Питам ви за Борисов, първо защото активно се говори това през последните дни. Вече има пък обратна реакция от ППДБ по отношение на една кандидатура на Борисов за премиер. Питам ви обаче и заради това, че Мария Габриел също... Естествено, пак казвам, имаме широка банка от кадри, които на всяка една позиция могат да застанат. Въпрос на изпълнителната комисия и на нашия лидер да се вземе решение кой ще застане начало на държавата. Но тук, когато другите политически сили почнат да взимат отношение кой трябва да предложим ние за премиер, нека да спечелят изборите и да си излъчват премиер. Добре. Когато тяхния резултат е два пъти по-нисък от нашия, мисля, че те нямат моралното право въобще да взимат отношение по този въпрос. Възможно ли е коалиция ГЕРБ, СДС и Движението за права и свободи? Само между тези две формации? Това и многократно и нашия лидер Борисов спомена, че не е възможно. А като цяло коалиция с участието на Движението за права и свободи? Вижте, аз знам, че очаквате от мен да създам някаква новина днес, но... Очаквам обаче нашите зрители в момента като потенциални избиратели да получат предвидимост от страна на формациите, защото ви се наложи и на вас и на ППДБ да се обяснявате защо сте заедно в едно управление, наричайки се преди мафия, и след като се провали ротацията отново мафия, си разменяхте подобни обиди. Напротив, ние излязахме с ясна платформа и казахме единствената причина, поради която ГЕРБ се отказа да излъчи премиер на предните избори, беше да не тласкаме държавата отново към последващи избори. Видяхме, че това не функционира. Без изявен лидер начало на държавата, който да решава проблемите веднага на място с екип от политически лица, които пък да носят своята отговорност, не може да функционира. Добре, държавата. Добре, казвате с ДПС само коалиция, не, а с ДПС и друга формация. Възможен ли е този вариант? ГЕРБ е с ясни приоритети, евроатлантически, проевропейски. Сядаме на масата с всички партии, които имат такива приоритети, и вървим в тази посока. Безспорно, това е много важно. Вашите три приоритета в тази кампания, които споделяте на избирателя, но не просто споделяте като предизборни обещания, които чуваме от всички формации, след това резултатите много не отговарят и не са реципрочни на обещанията, а с ясна визия и конкретика за изпълнението им на тези приоритети. Три на брой. Ако погледнем приоритетите на обществото, то здравеопазване, образование и инфраструктура са приоритетите. Ако погледнем на регионално ниво, също имаме приоритети. Но мисля, че във вашето предаване, което е рейтинговано, трябва да кажем основно какво ще направим конкретно за хората. Най-често на приемните ми дни и срещите с хората ми задава въпрос как ще продължи и кога ще продължи санирането. Защото това е основното нещо, което хората желаят. И вие какво казвате? Програма, как? Освен, че казвате, че ще продължи, как го ще продължи? Да. Никой не вярваше, когато отпуснахме средства за първите 1000 блока, в последствие за вторите 1000 блока. Помните, че се казваше на хората, че ще им бъдат откраднати апартаментите. В момента има одобрени 756 нови сгради. А не спомням, признавам си. Да, да обяснявах им на хората, че им скочат данъците, че им откраднем апартаментите и просто не събираха подписи, за да могат да си подадат документите. Като видяха обаче първите санирани сгради, сметките, които паднаха между 45 и 55% на хората, и започнаха хората да се организират. И това е в момента основната тема в обществото, особено в големите многофамилни жилищни сгради. В момента има средства за 756 сгради нови обновени, но има опашка от още 2100 сгради. Единствено в нашата политическа програма виждам, че отново поемаме ясен ангажимент, че ще намерим средства с разработване на... Естествено, по няколко линии. Първо, по плана за възстановяване и устойчивост. В момента имаме изпълнение на едва 4%. Това са парите за възстановяване от COVID-кризата. Кога ще ги получим тези пари? Защото и с господин Минчев си говорихме за проблема с усвояването на средства. Поеха се ангажименти именно от Асен Василев и Кирил Петков, които са трудно изпълними, за реформи, които не трябваше да ги поемем и нямаше нужда. Свързани с затваряне на тецовете, свързани с изкарване на битовите потребители на свободен пазар. Все неща, които аз лично съм договарял в сектор енергетика, и Европа никога не е искала. Добре, от нас. Има и други неща. Казвам ви, защото преди малко говорихме с Минчев за това. Антикорупционната комисия, ето той пък посочи, че там вие сте спънали този няма процес, за да не се случи тази законодателна промяна. Попълването на комисията. Европа имаше специален орган, агенция за антикорупция, който можеше да приветстваме и да дойде в България. Не си мръднаха пръста да направят нищо по въпроса. Така че в сектор антикорупция може да си говорим много неща. Аз съм експерт в сектор енергетика. Санирането ще продължи изцяло безплатно за домакинства. И сте оптимист, че ще вземем пари по плана за възстановяване? Оптимист съм, ще вземем пари по плана за възстановяване. Тези пари, които не са усвоени на време, съм сигурен, че Европейската комисия няма да има нищо против да бъдат прехвърлени за саниране, защото
Заедно разработвахме по време на българското председателство енергийната ефективност всичкото и цялото законодателство, и там е написано енергийната ефективност преди всичко. Даже програмата, целта ни е да бъде надградена не само многофамилните жилищни сгради, а да включим еднофамилните, които бяха част от плана, но бяха изкарани от Асен. Дайте втория приоритет, защото гледам и часовника, времето ни приключва след малко. Втория приоритет е за еднофамилните къщи, които не се мисли в момента, насочване на средства за соларни панели за топовода и фотоволтаични такива, като соларните панели изцяло да бъдат поети. Домакинствата да не поети се налагат. От държавата. Поети от държавата. По кои домакинства ще могат да се добият с безплатни панели? Всички домакинства, които са в еднофамилни къщи. Програмата я разработих като заместник министър. Тя бе стартирана при много тежки условия за домакинствата и от средства за 10... Ще се гледат ли доходите като критерии на домакинството? Гледат се не само доходи, възрастни хора, млади семейства с малки деца, горивната компонента, която получават. Средствата ще отидат при най-нуждаещите се и програмата бе стартирана при много тежки условия. Ще я рестартираме с облегчени условия, за да могат хората да кандидатстват. Представете ли си в пари има пак по плана? Тя беше отворена. Трансфера за тези плащания вече е пристигнал. Така че трябва да бъде отворена наново, за да могат да кандидатстват. Десетки хиляди хора желаят, но по облегчени условия. Колко възрастни хора имат вкъщи електронен подпис да си подадат сами домакинствата? Това беше едно от изискванията. И не на последно място, нещо, което изглежда на пръв поглед много лесно за изпълнение, но като времево изпълнение трае дълго време. Виждам, че и кмета на София вече се хвали с една програма, която разработих като заместник министър. Подновяване на уличното осветление във всички български градове, не само по булевардите, а между блоковите пространства. Това сваля сметките на ток на общините и те могат да насочат тези средства към социални дейности, дава комфорт на живот на възрастните хора. Това не е ли делегирано в бюджетите на общините, прощавайте? Не, това е програма, която разработих като заместник министър през един малък фонд, норвежки фонд, от който получаваме пари от Норвегия, Исландия и Лихтенщайн. И след това го мултиплицирах в плана за възстановяване и устойчивост. И в момента стотици общини имат желанието да направят точно такива проекти. И тяхното реализиране се бави по проста причина, че няма, как да кажа, на силно политическо управление, което да реализира такъв тип проект. Добре, господин Станков, финал. Може да се обърнете към нашите зрители, съответно потенциални ваши избиратели, да споделите номера на вашата бюлетина. За съжаление, времето ни наистина приключи, иначе има още доста въпроси. Да. Обръщам се към вашите зрители и излезте и гласувайте. Има смисъл. България е нашата родина. От всички нас зависи как ще продължи тя да се развива. ГЕРБ СДС, държим на своите обещания, вече ни познавате. С номер 22 в бюлетината ще изпълним поетите ангажименти. Успех ви пожелавам, господин Станков, и на вас в предизборната надпревара. Още малко остана, 3 дни до изборите в неделя. Пак казвам, не приключва кампанията със срещата с хората. Това е много грешно. Разбрахме ви, да. Уважаеми зрители, продължаваме напред. 10 часа, 55 минути време. След много малко да се отправим към новините, водещите теми ще гледаме и слушаме. Веднага след това се връщаме тук в студиото, за да продължим нашия разговор. Преди новините обаче ще погледнем и към капитан Андреево, но първо да видим предизборния каш, за да спазим правилата и да затворим политическите разговори днес.